Здравейте, момичета и момчета! Добре дошли в част четвърта на видео посветено на Redis и Python. Днес отново ще си говорим за транзакции, но този път ще ви покажа как можем да работим с тях през REPL на Python. Първото нещо, което ще направим, трябва да си стартираме сървъра. Спомняме си, че той се намираше в нашата компилирана директория Redis сървър и му казваме конфигурационния файл, който беше Redis 6.3.7.8. Стартираме го като демон. Нека да ви го покажа още веднъж, ако вашият се различава поради някаква причина, точно с какво работим. Ето го. Сега нашия Redis се стартира като демон. Отваряме си клиента, самия Redis клиент. И всъщност даже ето така ще направим, ето го, така проверяваме дали сме свързани. Свързани сме. Следващото нещо, което ще направя, е да изчистя всякакви ключове и сме готови за работа. Сега тук спомняме си, че също така имахме виртуална среда. Нека да я активирам. Ето така се прави и отваряме IPython, който е по, как да кажа, е същи като REPL на Python, но с така доста функции, които ни помагат, е по-красив и е по-удобен за работа. Сега трябва да си импортираме Redis библиотеката и съответно аз ще си извадя по-бързочко да става, да си създадем един connection. Сега ние си спомняхме, че транзакции се правиха с командата multi. Когато зададем multi, след това може да оказваме различни команди и когато казваме вече си готов да се изпълниш, ако му кажем execute и всичко това се изпълнява в контекста на една транзакция. Обаче миналия път си говорихме и за pipelining. Сега какво беше пак pipelining? Pipelining е начин, по който ние може да събираме едни команди, за да си спестим цялото забавене при TCP стек, ако нали съответно работим през него. Например, събираме редица команди и казваме на Redis изпълни тези команди и той просто ги хваща, но не ги изпълнява в контекста на една транзакция. Ето как става так това. Трябва да си създадем от Redis connection-та си pipeline обект. Сега нашия обект се казва pipe и Redis connection-а ни трябва да извикаме. Ето, сега всъщност ще ви покажа какви параметри приема pipeline. Pipeline, ето затова IPython е много удобен, защото това може да извика както докстринга, така и какви аргументи приема. Значи по подразбиране pipeline работи в контекста на транзакция. Ето се пак сега да го създадем. Redis connection pipeline. Няма нужда да оказваме, че този pipeline ще бъде транзакция, защото той по подразбиране е настроен така. И сега на този нашия pipe, много лесничко, може да му добавяме команди. Нека отново да си работим с инкрементване на стойност на някой ключ. В случая него ще го кръстим. Всъщност първо ще го вземем, да видим дали е там. И виждате, че Redis не изпълнява веднага командите. Ето, ние нямаме ключа. Той ги събира ги в една опашка, когато я изпълним, ще започне по реда на вкарване да изпълнява команди. Ето сега ще инкрементнем A. Веднъж, айде още веднъж. И начина, по който казваме на Redis, изпрати тези команди на Redis сървъра с метода execute. Обаче преди това искам да ви покажа. Ако сте забравили, ако формирате дълга опашка от команди, ако не сте сигурни точно какво
точно какви команди са влезли в вашата опашка. Може да ги, да ги извадите с Command Stack. Това всъщност изважда съдържанието на опашката. Ето така изглежда. Ето го реда, като първата стойност е GetA. Ето го тук. След това е командата Increment A. Ето е тук. И втория инкремент, всъщност ето го, втория инкремент е ето тук. И може да изпълним. Pipe execute. Продължаваме да гледаме, че A всъщност няма за момента никакви стойност преди ние да изпълним този execute. Изпълняваме execute и ето го отговора от Redis сервер, интерпретиран през Redis библиотеката. Той връща във формата на лист и ги връща в реда, в който сме ги подали. Когато сме искали стойността на A, съответно тя няма и връща обект None в Python. Това нещо изглежда по различен начин в самия Redis. None, всъщност nil в Redis се транслира в None в Python. И след това, като инкрементваме key A, и то ни връща новата стойност на A, която е вече 1. Инкрементваме още веднъж A и ни връща новата стойност, която е 2. Така, нека да проверим в Redis клиента. Стойността е 2. Чудесно! Следващото нещо, което искам да ви покажа, е с мултикомандата. Така вече всъщност Redis ще изпълни всички команди под формата на една транзакция. Още нещо интересно, че Pipe има метод, който се казва Reset. Reset всъщност изчиства съдържанието на опашката. Reset. Ето как работи всъщност Reset-а. Е, сега да го направим още веднъж. Примерно вземаме стойността на A и инкрементваме веднъж A. Проверяваме си стека. А все още не е променена. И когато изпълним Reset и си вземем си Common стека, той вече е празен. Значи, може добре в контекста на изпълнението на вашата програма, когато нищо не се изпълни, винаги да завършвате с Pipe Reset, да си изчиствате опашката. Така, сега, нека да започнем с мулти. По този начин започваме една транзакция. Всичко останало е абсолютно същото. Ето, продължаваме. Инкрементваме си веднъж А. Проверяваме А. Тя е пак същата. Нищо не се е променило. Пускаме Execute. И това е новата стойност на А. Вече сме в контекста на една транзакция. Сега, тук самата библиотека на Redis може да върне различен вид exception. Според това дали сме в... дали пълним опашката за една транзакция или не. Ако го отворим и сме забравили, че някъде вече сме отворили една транзакция и се опитаме да отворим нова транзакция, Redis ще си разни един от generic exception-ите. То е Redis error. Може да имаме в контекст на една транзакция само една опашка, която да изпълнява команди. Така, нека сега да я ресетна отново. И ще направим... ще си говорим сега, ще ви покажа watch. Watch-а си спомняхме, че беше нещо като условие. Значи, можех да кажа: наблюдавай А и ако А не се променя, само тогава изпълни транзакцията. Това се случва последния начин. Нека да изчистя всичко. Казваме Pipe Watch. Командите са аналогични на тези на клиента в Redis.
просто искам да ви покажа как с синтаксиса на Python може да постигнете също нещо. Наблюдавай А и той връща добре. Започни транзакция. Той връща нищо, което означава, че е започнал. И инкрементваме А. Инкрементваме А и изпълняваме това, което ни е в транзакцията. До тук добре. Сега обаче много добре в когато работим с транзакция да знаем ако в случая, защото това условие watch, ако не е изпълнено, т.е. по-скоро ако е изпълнено, ако това, което наблюдаваме е променено, Redis по някакъв начин трябва да ни каже. И той ще ни каже с exception, който ние трябва да знаем какъв е и трябва да може да го прихванем, за да може съответно да кажем да опитаме наново или да опитаме N брой пъти или да опитваме в рамките на определено време или така нататък, или да се откажем от транзакцията и да направим нещо друго. Ето как може да се случи това нещо. Да ви покажа този exception. Започваме с нова транзакция. Казваме инкрементни А. Обаче в същото време А е променена. Ето новата стойност на А е 5. Новата стойност на А е 5. И вече тук има тригер, който в момента на изпълнението ще каже: леле, какво стана? И ето какво стана. Execute и ще разне watch error. Ето го watch error. Добре би било ние да го прихванем и да работим по-нататък с него. Сега, има и вариант, в който може да не се налага да го прихващаме. Това е с Redis Transaction. Redis Transaction връща фактически boolean стойност, която ни казва изпълнена ли транзакцията или не. Например, няма нужда включва в себе си самия watch. Ето го как работи. Да кажем, ще си създадем функция, която се казва set increment и получава като аргумент pipe. Сега тук много трябва да внимавате, защото аргумента pipe трябва да отговаря на истинския ви обект pipe. Ако тук го объркате с нещо друго, примерно да напиша pipe, pipe 1 и той не може да намери обекта, ще разне exception. Дефинираме си функция, която се казва setIncrementPipe и започваме pipe multi. Нарочно държа серията от изпълнение на команди простички, за да може да следим всъщност самия процес. Не толкова какво точно променяме. Pipe multi и казваме pipe increment A. И това е. Сега, transaction всъщност е метод на Redis конекцията. Redis connection transaction даваме като аргумент името на функцията set increment и казваме кой ключ да следи. В случая това е ключът A. И какво става? Изпълняваме го и той ни връща отговора 6. Ето. Много удобно. Сега ще ви демонстрирам още веднъж. Set increment. Ето. Това е начинът, по който може да работим директно през Redis конекцията и директно да получим директно да получим стойността на промяната или стойностите, без да се налага експлицитно да дефинираме watch и execute и така нататък. Може да го направим този метод transaction, го прави вместо нас. Благодаря ви за гледането и ще се видим в следващата серия.